той не е отразен. Обърнете се към вашите родители. Обърнете се към, без да се опираш на стената. Без да се опираш на стената. Елате насам. Ела насам. Елате насам. За да виднеш в небесата, за да плуваш по море, трябва, извинявай Ленка, трябва, братко, ти да знаеш математика добре. При това, за да лично е така, крайно важно е да знаеш математика. Обикновено каним на нашите уроци госпожа Каменза. Днес, по желание на вашите родители, сме поканили и тях. Кажете им, добре дошли. Добре дошли. Освен това, деца, от страната на математиката, аз съм поканила геометричните фигури. Кръглото момиче, квадратният човек и триъгълното момче. Слушайте каква задача ще ви поставя. Виждате ли как са седнали? Да. Пред вас има обръчи с какво? Геометрични фигури. С фигури или с геометрични фигури. А какво съм образувала, като съм ги затворила с обръч? Обръч. Какво съм образувала? Освен обръч. Аз съм ги затворила с обръч да не бяга. Какво съм образувала? Какви са тези? Квадрат. Те какво образуват? Извинявам се, че съм... Какво образуват? Квадратният човек. Да, символизира квадрата. Обаче искам да се досетите, защото знаете. Вие всички сте деца и какво образувате в детската градина? Група. Какво сте в детската градина? Коя? Какво сте? Коя група? Трета. Ама трета група. Значи аз съм направила една група от квадратика, една група от така отпуснете се и една група от кръгчета. Сега всеки от вас ще се вземе фигура, но трябва да ги редувате, както показват нашите гости. Кръг, квадрат, триъгълник. Ангели, каква фигура трябва да вземеш? Квадрат. С кое започваме? Кой не е на гости първи? Първи кой не е на гости? Кръглият човек. Кръглото момиче. Значи каква фигура трябва да вземеш? Вземай. Стела, след момиченцето кой седи? Квадрат. Вземай. Пожадаря, след квадрата кой стои? Вземай. Така, и сега пак трябва наново да почнем да ги редуваме. Дълговеста какво трябва да вземеш? Гледайте дали правилно. Правилно ли? Да. Николай, какво трябва да вземеш? Мисли. Квадрата къде е? Мисли. Мисли, не се притеснявай. Симона, какво трябва да вземеш? Дайте малко по-бързо темпо. Темпо. Мишо, давай. Мислете, главичките трябва да мислят. Очичките не гледат и мислят. Андрея, вземи се най-бързо. Хайде ги вземче. Какво трябва да вземеш? Вземай. Алешче, ти си наред. Някой бъркай, чакайте да ви. Триъгълнич. Вземи си триъгълнич. Вземи си триъгълнич. Без да се притесняваш. Кое е триъгълнич? Другото. Спокойно. Къде е? С какво правим по-причина на къщичката? Не се обава. С някой друг. Ето, това ще стане. Така ли? Права ли съм? Не. Заповядай. Следващото дете. Следващото.
квадрат, триъгълник. Алексче, какво трябва да вземеш? Какво? Вземай. Какво трябваш? Кръгче. Гледайте, детето пред вас какво е взело. Хайде сега да видим след кръгчето какво следва. Гледайте гостите, те ви подсказват и ви насочват. Казвай, след кръгчето кое трябва да вземе? Вземай, помагай. Квадратчето къде е? Не се смущавай. Така. Следващото дете. Това трябва ли да сега? Ще сбъркаш ли? Или това? Айде, Ешимче. Сбърка ли? Ето. Значи казах, че се сбъркал. Я го сложи. Остави го. Какво трябва да вземеш след квадрата? Гледай там. Какво? След квадрата. Какво трябва да вземеш? Вземай. Чудесно. Ешим, добре. Хайде, Елифче, какво трябва да вземеш? След кръгчето какво казваме? Гледайте ли там просто? Квадрат? Вземи си квадрат. И какво трябва да вземеш след квадрат? Вземай. След триъгълника ви какво трябва да вземеш? Браво! Вземи си. Казвай, моето дете, какво трябва да вземеш? Какво трябва да вземеш? Квадрат. Добре. След квадратчето ти какво трябва да вземеш? Вземай. Така. Айде сега, за да не се объркаш, искам. Ленка е взела триъгълник. Ти какво трябва да вземеш? Кръгче. Секунда. Защо не ми стигнаха кръгчето? Къде е за кръгчето? Така. Кръгче. Ти. Квадрат. Верно ли? Вземай. Ти какво трябва? Триъгълник. Браво, бе! Браво! Браво на децата! Деца, вие образувахте една голяма група на геометричните фигури. Трите геометрични фигури. Кръг, квадрат и триъгълник. Още по какво можем да разделим геометричните фигури, мислете? По форма, до сега беше по форма, мисли. Сега по цвят. Браво на Елена! Тук да дойдат всички деца, които държат и квадрати, и триъгълници, и кръгчета, които са червени на цвят. Червени! Червени! Няма нищо и да сбежите. Нека да дойде, ще видим къде е така. Така. Червени! Тук да дойдат сините фигури. Сини, бързо, сини! Сини! Помагате! Има помощ. И тук жълтите. Жълтите. Я ги вдигнете сега да видим правилно, не? Образувахме още групи. А сега искам да ги разделим по какво още. Досетете се. По групи. Така, вие сте вече по групи. Още групи можем ли да направим? Как? Като ги разделиме по малки. Задна се по малки и по големи. Браво! Хайде сега малките фигурки да дойдат съвсем другите. Малките фигурки от всички цветове. Давайте. Малките фигурки. Браво, малки. Тръгнете ги, за да се видят. Големи ли са, малки ли са? Още малки има ли? Вики. Трябва ли да я се обърнете един към друг. Обърнете се така един към друг. Само едно малко ли? Не, да видим. Тук има още едно малко. Тук три са. Дигайте ги високо, за да видим. Тук има още. А сега деца.
задача. Още по-трудно или по-лесно да се прецените сами. Колко са големите кръгчета? Червени. Пребройте ги. 2. А колко са малките фигури? Дигнете ги, за да ги преброят децата. Хайде броим. 1, 2, 3, 4, 5. Кои са повече? 5 фигури, мънички, са повече от големите два кръга. Добре. А сега, хайде да ги направим по-равно. Как ще ги направим по-равно? Хайде да видим с сините фигури какво се случва. Стигнете сините фигури високо. Така. Колко са фигурите? Хайде да ги преброим. Големите. 1, 2, 3, 4. А тук колко са? Тук колко са? 1, 2. Как да ги направим по-равно? Има няколко възможни начина. Как да ги направим по-равно? Мислете главички, мозъчета. Как да ги направим? Да подскажа ли малко, да помогнем? Например, ето така, я да видим, ще останат ли по-равно. Бройте сега. 1, 2, 3. И бройте от тази страна. 1, 2, 3. Станаха ли по-равно? Така, или са толкова, колкото и тези фигури. Колкото или по-равно. Използваме различни думи. Следва една игра в града, тъй като се справяте добре. Играта е направи фигура. Много добре я знаете, играе с нея, но само като образувате кръгчета. Сега обаче трябва да образувате при сигнал кръг, при сигнал редици и при сигнал колони. Като не гледате цвета на фигурата, а само формата. Значи ще се разделим на, пак гостите ни подсказват, на кръгчета, на квадрати и на колони. Разбрахме ли играта? Сега фигурите са на изкуства в страната на математика. И се разхождат свободно. Разхождат се фигурите в страната на математиката. И чуват моя сигнал. Фигури, направете кръг! Бързо! Я да видим по какво ще се разделим. По какво сте решили вие да се Я да видим. Я да видим сега. Чекнете го да видим как се разделим. Вие сте едно кръгче, така ли? Вие сте едно кръгче. Вие сте друго кръгче, така ли? Вие сте друго кръгче. Така, я да видим кой се е справил добре. Значи, тук обаче не е точно. Май не е точно така. Или не ме разбрахте добре, а ето сега още веднъж ли изиграем играта. Всички кръгове, независимо какъв цвят са, трябва да дойдат ето тук. Всички кръгчета. Бързо кръгчета, елате, само кръгчетата. Само кръгчетата. Така, тук само триъгълниците да дойдат. Тук само триъгълниците. А тук само квадратите. Ето това трябваше да направим. Сега по същия начин ще изиграем играта, но ще направим редица. Какво означава редица? Как да сме подредени? Един зад друг. Фигури, разхождайте се из страната на геометрията и математиката. Разхождайте се и слушайте
кучета тук, а вие трябва да си намерете вашата колонка. Ето вашата колонка. А сега направихте колони, а как ще станат редици? Как ще станат редици? Как като се подредите? Един до друг. Значи обърнете се към вашите родители и ставате какво? Един до друг сте в момента. Един, мислете, един до друг. Така. Чуете? Какво ще кажа? Докато аз ви прочета нещо, вие ще дадете геометричните фигури на вашите родители, а те ще ви дадат римбовете, които държат. През това време слушайте какво ще прочитат. Действайте! Действайте! Чуйте какво ще прочитат. И идвате при мен. И идвате при мен. Слушаме. Еламите при мен. Имам боички. Имам боички. Но са само трички. Жълта, зелена, червена. Седя и умувам. Какво да нарисувам? Небе? Не може. Река? Не може. Куче копка? Не може. Но ако с моите боички направя 3 еднакви кръгчета като очички, какво ще се получи, деца? Ще се получи светофар. Точно така. Знаем ли гатанка за светофара? Как беше? Свети, жълто и червено, аз минавам на зелено. Браво, разкошни сте. А сега аз съм направила тук един светофар. Кой цвят трябва да сложа най-отгоре? Червения. Добре, слагам го най-отгоре. Ма защо се смеете? Не го слагам правилно ли? А къде трябва да го слагам? Е тук ли? Следващия цвет кой трябва да е? Жълто. Добре, деца, слагам жълтия цвят. Как ли сгреши? Къде трябва да го слагам? Долу? Добре, и сега да видим, ще направим ли трета грешка? Ако направим трета грешка, къде трябва да сложа жълтия цвят? И какво получихме? Светофар. Какво означава червения цвят? При. Какво означава жълтия цвят? А зеления? И сега играта автомобили. Автомобилите имат кормила или волани. Всички имат ли? Така. Слушай правилата на игра. Когато кажа автомобили в гаражите, вие клякате долу. Автомобилите са в гаражите прибрани. Вечер е нощ. Прибрани са в гаражите. Има още неприбрани автомобили в гаражите. Когато автомобилите са прибрани, те са в гаражите. Какво означава това? Пригответе се за излизане. Не ставай. Пригответе се за излизане от гаража. Как се държи господари Корнилото? Така. Да чуя сега бръм, бръм, бръм. Приготвяме се да
трябва да стана, за да ви покажа с каква скорост ще се движим. Автомобили, пригответе се. Пригответе се. Бръм, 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 бръм. Ще се движим с 4 км в час. Това означава, че ще ходим един след друг, защото по улицата автомобилите са един след друг и не се блъскат, за да не стават катастрофи. Когато кажа автомобили един след друг, да видя кой нарушава, кой автомобил нарушава правилата за улично движение. Автомобили, движим се с 6 км в час. Какво правим? Подскачаме наляво и 10 крака. И когато кажа автомобили, движете се с 10 км в час, това повече ли е или по-малко от 6 км? Значи ще тичаме повече. Соме повече ще тичаме, без да направим автомобили, преберете се в гаражи. Автомобили, преберете се в гаражи. А сега автомобилите ще спазват правилата за движение на светофара. Аз ще бъда големия светофар, вие ще бъдете автомобили. Излезте от гаражите и се пригответе.